Съществува механизъм толкова фундаментален за съвременния живот, че почти никой, който зависи от него, не може да обясни как работи. Нито човекът, който купува хранителни стоки с карта, нито собственикът на бизнес, който тегли заем, нито министърът на финансите, който обявява пакет от стимули. Дори ако ги притиснете достатъчно внимателно, повечето икономисти, които се появяват по телевизията, за да го обяснят. Всяко правителство на земята харчи пари, които няма. Всяка централна банка на земята създава пари от инструменти, които преди не са съществували. Доларът в портфейла ви не е изкопан от земята, не е бил обезпечен с злато, съхранявано в трезор, не е бил продукт на нечий труд в какъвто и да е пряк смисъл. Той е бил създаден, извикан, в процес, който е напълно законен, изцяло документиран и почти изцяло неразбран от населението, чийто живот той оформя във всяка посока едновременно. И въпросът, на който никой централен банкер, в която и да е сграда с стъклени стени, никой министър на финансите, пред която и да е комисия, никой икономист, в която и да е комисия, никога не е отговарял с пълна честност, е този. Когато едно правителство създава пари, когато инструктира Централна банка да разшири предлагането на валута, циркулираща в икономиката, кой поема цената? Защото цената е реална, винаги е била и някой винаги я плаща. Този някой във всяка цивилизация, която някога е обезценявала валутата си, всяка империя, която някога е печатала, за да премине през криза, всяка съвременна държава, която някога е участвала в това, което сега се нарича количествено облегчаване, този някой никога не е бил институцията, която печата. Винаги е бил всеки друг. Механизмът, чрез който те плащат, се нарича инфлация. И инфлацията, разбрана правилно, не е икономическа случайност. Тя е трансфер, бавен, невидим, до голяма степен незаконен трансфер на покупателна способност от хората, държащи валутата, към хората, контролиращи нейното предлагане. За да разберете как работи този трансфер, кой печели от него и защо системата, която го произвежда, е оцеляла след всяко предизвикателство, хвърлено върху нея в продължение на векове, трябва да се върнете към момента, в който връзката между парите и стойността за първи път е станала предмет на договаряне, не на теория, на практика, на специфично място, под специфичен натиск, в стая, където конкретни хора са взели решение, което ще отекне във всяка икономика след това. Годината е 1694. Англия е изтощена и разорена в приблизително еднаква степен. 9-годишната война срещу Франция на Луи XIV е погълнала цяло поколение военни разходи, които английската корона не може да финансира дистанционно само от данъчни приходи. Правителството на Уилям III се нуждае от пари в мащаб и срокове, които никоя съществуваща институция не може да осигури. И в тази нужда, както кредиторите винаги са навлизали в моменти на суверенно отчаяние, се намесва група богати търговци и финансисти с предложение. Ще заемат на короната 1 милион и 200 хиляди паунда. В замяна ще получат кралска харта да действат като банка, Банката на Англия, с правото да емитира банкноти, да приема депозити и най-важното да отпуска пари на заем, надвишаващи това, което всъщност държат в резерв. Банкнотите, които емитираха, ще циркулират като валута. И валутата ще бъде обезпечена не с еквивалентен запас от злато или сребро, а с обещанието за изплащане и доверието в институцията, която издава обещанието. Това не е първата банка в европейската история. Амстердамската банка е действала от 1609 година. Италианските търговски банки са отпускали кредити векове преди това, но Банката на Англия е установила нещо, което нейните предшественици не са успели. Постоянна институционализирана връзка между
частна банкова корпорация и суверенната власт на държавата, при която способността на банката да създава пари е гарантирана от държавната власт, а способността на държавата да взема заеми е гарантирана от способността на банката да произвежда необходимия и кредит. Това, което нито една от страните не е формулирала напълно и за което населението на Англия със сигурност не е било консултирано, е последствието, закодирано в това споразумение. Когато Банката на Англия е емитирала банкноти извън златните си резерви, тя е създавала претенции за реални стоки и реален труд, които са надвишавали действителното средство за съхранение на стойност, обезпечаващо тези претенции. Механизмът не е бил видим веднага, той не се е обявил с заглавия или политически дебати. Години по-късно това се обяви като цени, които изглеждаха необяснимо по-високи, отколкото бяха, като заплати, които купуваха по-малко, отколкото някога, като тиха ерозия на спестяванията, държани от хора, които не бяха направили нищо лошо, освен че държаха валутата, която правителството им беше разредило. Това е оригиналната архитектура на паричната инфлация. И това не беше случайност на системата. Това беше системата. Короната получи своето военно финансиране. Банката получи своя устав и печалби. А разходите бяха разпределени между всеки човек в Англия, който използваше валутата, което бяха всички. Венецианците имаха израз за това какво се случва, когато едно правителство обезцени парите си, за да покрие задълженията си. Те го наричаха тих данък, защото той се появява без законодателство, без дебат, без гласуване. Той просто се появява в разликата между това, което парите ви са купували преди и това, което купуват сега. През по-голямата част от записаната история, суверенните правителства обезценяват валутата си чрез най-прекия наличен метод. Те намаляваха металното съдържание на монетите си. Римските императори правеха това с особена старателност през трети век, тъй като военните разходи надвишаваха фискалния капацитет на империята. Денарият, който е бил почти чисто сребро при Август, по време на управлението на Галиен, е съставен от може би 2 или 3% сребро. Останалата част е мед или бронз, обработени с тънък сребърен слой, който не заблуждава никого дълго време. Реакцията на пазара тогава е била същата, както винаги. Цените се покачват. Търговците изискват повече монети за същите стоки, инстинктивно калибрирайки реалната стойност на това, което получават. Римската държава се опитва в различни моменти да въведе закони срещу това, да направи незаконно начисляването на повече от официалната цена за зърно, масло или труд. Едиктът за максималните цени, издаден от Диоклециан през 301 година след Христа, е един от най-всеобхватните ценови контроли, опитвани някога в древността. Той е и един от най-пълните провали. Търговците просто изтеглят стоките си от пазара, вместо да продават на загуба. Появява се недостиг там, където е имало изобилие. Едиктът в крайна сметка е изоставен, оставяйки основния проблем напълно нерешен. Структурата на провала е поучителна. Когато едно правителство създава повече пари, без да създава повече реална стойност, повече стоки, повече производствен капацитет, повече действително богатство, резултатът не е по-голям просперитет. Резултатът е същият съществуващ просперитет, разпределен в по-голям брой парични единици. Единиците стават по-малко ценни. Правителството, което ги е създало, печели първо, харчейки ги, преди пазарът да е отчел напълно разводняването. Всички останали печелят последни или изобщо не печелят. Тази последователност не е случайна. Тя е структурна и е била призната от всички, от икономиста от 16 век Жан Боден до монетариста от 20 век Милтън Фридман, като определяща характеристика на инфлацията като политически инструмент. Правителството харчи. Валутата се разширява. Покупателната способност на спестяванията, държани от обикновените граждани, се свива. И докато свиването стане достатъчно видимо, за да генерира политически натиск,
харченето вече е настъпило. Нека бъда директен за нещо тук. Историята на паричната политика на пръв поглед не е драматична история. Тя няма видимото насилие на войните или наративната яснота на политическите революции. Движи се бавно, чрез механизми, които изискват известен технически речник за описание, и произвежда последствия, които се натрупват в продължение на години и десетилетия, вместо да се появят в един единствен идентифицируем момент. Това е част от причината, поради която е толкова мощен инструмент за управление. И е част от причината, поради която е толкова постоянно подценяван от населението, което изпитва ефектите му, без да разбира напълно причините му. Когато едно правителство заеме $1 трилион, като емитира облигации, които Централната му банка след това купува, като създава нови резерви, процес, който се нарича монетизиране на дълга или количествено облегчаване, в зависимост от това кой извършва описанието, непосредственият наблюдаваем ефект не е много драматичен. Лихвените проценти остават ниски, пазарите са склонни да се покачват, икономическата активност в краткосрочен план често е стимулирана. Общото число на инфлацията може да остане ограничено в продължение на месеци или години, особено ако новите пари се вливат предимно в пазарите на активи, а не в реалната икономика. Но ефектите върху покупателната способност са реални, дори когато водещите цифри не са тревожни. Цените на активите се покачват, което е непропорционално облагодетелстващо за хората, които притежават активи. Цената на жилищата се покачва по-бързо от заплатите, което е непропорционално в ущърб на хората, чието основно богатство е техният труд. Доходността от спестяванията, държани във валута, намалява в реално изражение, което е непропорционално в ущърб на хората, чието спестявания са в валута, а не в имоти или акции. Трансферът се случва. Той просто се случва чрез канали, които не се наричат инфлация по никакъв официален начин. Тази асиметрия между това кой печели от паричната експанзия в краткосрочен план и кой поема разходите и в средносрочен и дългосрочен план е централният политически факт на съвременната парична политика и почти никога не се обсъжда по този начин в нито един официален форум, защото това би изисквало хората, администриращи системата, да признаят какво всъщност прави системата. За да разберете как това се е развило в глобалната архитектура, която сега управлява създаването и оценката на парите за всяка икономика на Земята, трябва да се върнете в момент в средата на 20 век, когато правилата не са били просто практикувани, а изрично написани. През 1944 година Бретън Удс създаде наред с другите си последици рамка за международна парична стабилност, изградена около специфична котва. Американският долар ще бъде фиксиран към златото на ниво от $35 за унция. Всяка друга участваща валута ще бъде фиксирана към долара. Системата осигуряваше предвидимост, конвертируемост и ограничение върху способността на всяко правителство да инфлира по желание, защото всяка валута, обвързана с долара, беше косвено обвързана с златото, а златото не можеше да бъде създадено по решение на никоя централна банка. Ограничението беше реално, докато съществуваше. И то се запази с трудност в продължение на около 25 години. Трудността беше предвидима. Съединените щати, като емитент на резервната валута, имаха задължения, които дизайнът на системата правеше все по-несъвместими едно с друго. Те трябваше да поддържат достатъчно доларова ликвидност, за да финансират световната търговия и да осигурят световния резервен актив. Те също така трябваше да поддържат златната подпора, която даваше доверие на долара. С напредването на 60-те години на миналия век, с Виетнамската война, която поглъщаше фискални ресурси, с програмите Велико общество, които разширяваха вътрешните разходи, с натрупването на деноминирани в долари резерви в централните банки на Европа и Япония, тези две задължения станаха несъвместими.
До 1971 година математиката се реши по начина, по който винаги се случва, когато едно правителство трябва да избира между фискална гъвкавост и парична дисциплина. Ричард Никсън в неделя вечер през август обяви, че Съединените щати вече няма да спазват конвертируемостта на доларите в злато по фиксирания курс. Системата от Бретън Удс приключи не с договорен преход, а с едностранно решение на страната, чиято валута беше основата на цялото споразумение. Това, което я замени, беше нещо безпрецедентно в паричната история. Световната резервна валута, доларът, държан от централните банки на всеки континент, като котва на собствените им парични системи, се превърна в фиатна валута в пълния смисъл на думата. Стойността й вече не се определяше от никакъв външен референт. То се определяше от доверието в американската държава, дълбочината на американските капиталови пазари и структурното търсене на долари, създадено от факта, че петролът и повечето основни стоки се ценообразуваха и търгуваха в долари в световен мащаб. Това споразумение, което стана известно като петродоларова система, след като Съединените щати договориха споразумения с Саудитска Арабия в средата на 70-те години на миналия век, за да гарантират, че продажбите на петрол от ОПЕК ще бъдат деноминирани в долари, даде на американското правителство степен на парична гъвкавост, каквато никой суверен в историята не е притежавал преди това. То можеше да поддържа дефицити, да емитира долари и да изнася тези долари в свят, който се нуждаеше от тях за провеждане на международна търговия. Инфлационните последици от създаването на долара се разпределяха в световен мащаб, поемани пропорционално от всяка държава, която държеше доларови резерви и ценообразуваше търговията си в долари, което по същество беше всяка държава на земята. Това е, което икономистът Бари Айхенгрин нарече прекомерна привилегия. Съединените щати можеха да вземат заеми в собствената си валута при лихви, субсидирани от глобалното търсене, и всяка инфлация, която изнасяха чрез създаването на долари, се абсорбираше в цялата световна икономика, вместо да се концентрира вътрешно. Това беше венецианският тих данък, мащабиран до планетарни размери, действащ чрез институционалния авторитет на най-голямата икономика в света и най-мощната й армия. Въпросът, който повдига това споразумение и с който всеки сериозен паричен икономист се е борил под някаква форма от 1971 година насам, е въпросът какво се случва, когато доверието, което подкрепя фиатния долар, е поставено под достатъчен натиск, защото златният стандарт, въпреки цялата си твърдост и дефлационни патологии, имаше едно свойство, което фиатната валута няма. Той налагаше ограничение. Имаше само определено количество злато. Ограничението беше реално, външно и не подлежеше на преценка на която и да е централна банка или хазна. Фиатната валута няма еквивалентно външно ограничение. Ограничението за това колко долари Федералният резерв може да създаде е въпрос на институционална дисциплина и политическа воля, а не на физическа реалност. А историята на паричните системи във всяка цивилизация, която е функционирала без външно ограничение върху създаването на пари, предполага, че институционалната дисциплина, колкото и истинска да е в краткосрочен план, има тенденция да ерозира за по-дълги периоди, когато фискалният натиск за инфлация стане достатъчно силен. Натискът е видим сега. Федералният дълг на Съединените щати се увеличава с темпове, които правят дълговете, натрупани по време на Втората световна война, да изглеждат скромни. Балансът на Федералния резерв, който преди 2008 година беше под 1 трилион долара, в различни моменти е надхвърлял 8 трилиона. Европейската централна банка, Банката на Япония, Банката на Англия, всички те разшириха балансите си многократно по време на кризите от 2000
и десетите и пандемичните години в началото на 2020-те, създавайки пари с темпове, които биха се считали за извънредни във всяка предишна мирна епоха. И последицата, след десетилетия на привидна парична стабилност, най-накрая дойде с всеобхватност, която изненада почти всички, които бяха заключили, че връзката между създаването на пари и инфлацията по някакъв начин е била отменена. Инфлацията от 2021 и 2022 година, която се разпространи в всяка голяма икономика с скорост и обхват, за които централните банки първоначално настояваха, че са преходни. Беше в своя пряк механизъм точно това, което историята на паричното обезценяване би предвидила. Паричното предлагане се разшири драстично. Производственият капацитет на световната икономика беше временно свит поради прекъсване на веригата за доставки. Резултатът беше повече парични единици, конкуриращи се за същото количество реални стоки. Цените се повишиха. Покупателната способност спадна. Тихият данък се появи силно. Въпросът, който има значение сега, въпросът, около който се сливат римският опит, английската банкова революция и краят на Бретън Удс, е какво идва след това. Във всеки исторически цикъл на парично обезценяване, в крайна сметка е имало разплата. Понякога разплатата приема формата на изрично отричане. Правителствата обявяват, че валутата, която са емитирали, вече не струва това, което твърди, че струва, както Диоклециан ефективно призна, като се отказа от контрола върху цените. Понякога това приема формата на хиперинфлация, пълния колапс на паричната единица, както се случи в Ваймарска Германия през 1923 година и Зимбабве през 2000-те години и Венецуела по-скоро. Понякога това приема формата на управлявана реформа, целенасочено преустройство на паричната система върху нови основи, каквато беше Бретън Удс през 1944 година. Това, което равносметката почти никога не приема, е формата, която повечето хора приемат. Тя не се обявява. Не идва с ясен исторически маркер, към който всеки може да погледне назад и да каже: ето, това беше моментът. Тя идва постепенно, чрез натрупване на малки корекции, покачващи се цени, свиване на реалните заплати, ерозиране на спестяванията, докато системата, която я е произвела, не загуби достатъчно доверие, че нещо трябва да се промени. Механизмът на това, кой решава колко струват парите, винаги е бил, в крайна сметка, въпрос на доверие. Златото е било ценно, защото цивилизациите са се съгласили да го третират като ценно. Доларът е ценен, защото светът продължава да го третира като необходим инструмент на международната търговия. Всяка алтернатива, независимо дали става дума за реформирана международна парична система, валута, обезпечена със стоки, дигитален регистър, поддържан от разпределен консенсус, става жизнеспособна само когато придобие достатъчно доверие, за да функционира като средство за съхранение на стойност и средство за размяна за достатъчно хора и достатъчно институции. Преходът от един паричен ред към друг се е случвал и преди. Случи се, когато Рим падна и търговията се срина обратно до бартер в бившата империя. Случи се, когато испанското сребро от Северна и Южна Америка наводни европейските пазари през 16 век и унищожи покупателната способност на цяло поколение. Случи се през 1971 година, когато Никсън затвори златния прозорец. И светът прекара десетилетие в откриване на това колко всъщност струва $1 без фиксирана валута. Всеки от тези преходи е довел до печеливши и губещи, разпределени според същата логика, която управлява паричната история, откакто първата монета е била отрязана от първия суверен, който се е нуждаел от повече пари, отколкото е имал. Тези, които са притежавали реални активи, земя, производствен капацитет, ресурси, стоки за дълготрайна употреба, са запазили стойността си по време на прехода.
Тези, които са притежавали вземания, деноминирани в обезценената валута, спестовни сметки, фиксирани пенсии и дългосрочни облигации, не са го направили. Централните банки по света в момента се справят с ограничение, което няма чист исторически прецедент. Те разшириха балансите си до нива, които правят следващата криза, каквато и форма да приеме, по-трудна за реагиране с същите инструменти. Лихвените проценти, които бяха повишени за справяне с инфлацията след пандемията, наложиха фискални разходи на правителствата, носещи дългово бреме, натрупано по време на ерата на нулевите лихви. Математиката на обслужването на дълга при повишени лихвени проценти, усложнена в целия мащаб на текущите държавни задължения, води до числа, които са откровенно неустойчиви без по-висок растеж, по-висока инфлация или изрично неизпълнение. Нито една от тези опции не е удобна. По-високият реален растеж би решил проблема, но изисква повишаване на производителността, което е неуловим процес в развития свят в продължение на 2 десетилетия. По-високата инфлация би намалила реалното бреме на съществуващия дълг, но би наложила тихия данък върху населението, което вече е изпитало неговите последици и е политически чувствително към тях. Изричното неизпълнение, да се каже на кредиторите, че обещаното плащане няма да достигне обещаната стойност, исторически е било последната инстанция на правителствата, които са изчерпали всички други възможности, и то води до смущения, за които никой финансов министър не иска да носи отговорност. Това, което обикновено се случва във всяка цивилизация, изправена пред тази геометрия, е бавна и до голяма степен недекларирана комбинация от трите. Растежът се култивира, където е възможно. Инфлацията се допуска да се движи с темпове, които ерозират реалната стойност на съществуващия дълг, без технически да представляват неизпълнение. Финансовата репресия, поддържането на лихвените проценти под инфлацията, като по този начин се гарантира, че спестителите получават отрицателна реална доходност от валутните си вложения, прехвърля богатство от кредиторите към длъжниците по начин, който е напълно законен и почти изцяло невидим. Хората, които разбират какво се случва, не са предимно икономистите по телевизията или политиците, обявяващи фискална отговорност от своите подиуми. Те са хората и институциите, които са прекарали най-дълго време в изучаване на историята, на това какво всъщност представляват парите, какво всъщност правят правителствата с тях, когато им свършат възможностите, и къде всъщност отива стойността, когато самата мерна единица се коригира тихо-мълком. Отговорът на въпроса, зададен в началото, е едновременно по-прост и по-обезпокоителен, отколкото го представя всяка конспиративна теория. Когато едно правителство създава пари, цената се поема от всеки, който държи тази валута. Ползата отива първо и най-пълно при този, който я похарчи, преди пазарът да е оценил разводняването, което винаги структурно е правителството, което създава. Механизмът не е таен, не е скрит. Документиране във всеки учебник по икономика на всеки език на Земята. Това, което не е отразено в тези учебници, е историческата последователност, с която засегнатите от него популации не са успели да го разпознаят на време, за да реагират ефективно поколение след поколение във всяка парична система, която някога е функционирала на принципа, че правомощието да се създават пари и задължението да се поемат разходите за тях не е задължително да са в едни и същи ръце. Кредиторската класа, тези, които притежават реални активи, които разбират дългата игра на паричната история, които са организирали делата си така, че да запазят стойността си по време на преходите, а не чрез тях, винаги е знаела това. Винаги е знаела, че мълчаливият данък пада върху хората, които се доверяват най-пълно на валутата и мислят за нея най-малко внимателно. Дребният римски земеделски производител, който е държал денарии, докато императорът е държал земя, е научил това.
Германският спестител, който е държал марки през 1922 година, е научил това. Аржентинската средна класа, която е държала спестявания, деноминирани в песо, през 2001 година е научила това. Британският пенсионер, чийто фиксиран доход се е свил спрямо инфлацията през 2022 година, го учи сега. Имена се променят. Валутите се променят. Институционалната архитектура, чрез която се създават парите и стойността, се преразпределя, се променя с всеки век. Но фундаменталната връзка между институцията, която решава колко струват парите, и човека, чийто живот е деноминиран в нея, тази връзка никога не се е променяла. Тя просто се преоткрива от всяко поколение, което погрешно е приемало, че неговата собствена парична система е тази, която най-накрая е избягала от логиката на всички предшестващия. Въпросът не е дали се намирате в система, която е била проектирана преди да се родите. Вие сте. Въпросът е дали разбирате какво е предназначена да прави системата. Историята показва, че повечето хора не разбират и че системата във всяка епоха е разчитала точно на това.